Мощ! Мърза, аз с мамена така ги, като он гура, а не на памет да радиш. Слови, югу, атак. Добре, добре, хват и ударът това. Окей, я на курта, а он юя, дя зерит, ако ма някен. И твитте, где копта ме блокот. Окей, копта ме блокот. Добие блок. Блок боли, нямам трофи дя. Он из блока не може да иде далее напред. Зато он иде доле чищен да покупи доле. Контрол да се глад и превуча ето другу позицию. Еще корона. Глад? Глад доле. Окей, ора, Okay. Само държи, чекаш njega, не можеш ти напаме да дадеш, он че да те помира. Ти ако спустиш ударичата. И тук може да, тук може да чекаш. Please don't eat me. Гладки. Пам. Окей, гладки. Пам. Окей, я ще... Някой агра не мога вусал. Гурнеш напред вусал и онда идеш в бонг. Окей. Ами ги намозва, ако не мога. Колко сон не помери, не ми се помери. Удиш и ерзи, остави кофе, кога ни ако... Трябва да осетиш кога трябва да помираш. Окей. Okay. Мен.